Не само Сърбия и Черна гора се споменават. Виждате, че за първи път от толкова години всъщност Балканите са приоритет на Европейската служба за външна политика. Президентът Юнкер споменава разширяване и миналата седмица по време на срещата на българското правителство с комисията, президентът Юнкер отново каза, че е възможно до 2025 година Сърбия и Черна гора да бъдат членове. Но това е изключително позитивно развитие, защото тогава, когато се отваря Европейската комисия, тогава, когато се казва, че разширяването вече не е мираж, независимо за коя държава, това е голям шанс и за вас, и за Албания, и за другите две държави, които все още нямат статут на кандидат член, за Косово и за Босна и Херцеговина, наистина да напреднете бързо. Знаете, че ние помагаме наистина много с каквото можем. Сега организирахме тази закуска, имаха възможност вашите министри да запознаят всички министри и комисията с плановете за реформи, окуражихме ги и казахме, получиха много ясен сигнал, че имат пълната ни подкрепа. Да направят реформите и да направят Македония съвременна европейска държава. Ще е приоритетно. Кое е приоритетно ли? Ами те имат много важен план за реформи. Реформата в съдебната система, също така реформата в службите, икономическата реформа, която те планират, добрите междусъседски отношения, защото трябва да оставим историята в миналото, на историците и да гледаме напред заедно в бъдещето, да свързваме хората. Знаете, че за първи път от 18 години, ако се не лъжа, ще имаме среща между двете правителства. Знаете, че в Триест се одобри, най-много пари се дадаха за връзките с съседите в Македония. Коридор номер 8, подписахме договори за също така за сътрудничество в енергетиката между двете министерства. Има много какво да работим и се радвам, че сме в правилната посока, но има още доста път да извървим. Убедена съм обаче, че ако правителството спазва плана за реформи, който е много амбициозен, много правилен, до година вие ще имате шанс да получите и да започнете преговори.